Добър ден, колеги. Радвам се, че все пак има хора и в залата. Разбрах, че има и онлайн. Много ми е приятно да ви представя професор Касабов, който е завършил Технически университет в София и защитил дисертация по математика. Той е световно известен учен в областта на невронните мрежи и техните приложения. Член е на Кралската академия на науките на Нова Зеландия и номиниран за член на Академията на Великобритания. Има над 700 научни труда, от които повече от половината са в списание, то с висок импакт фактор, огромен хаш индекс, известен е по цял свят, където, каже ли професор Касабов, името е известно, така че аз мисля, че даже и вие тук всички сте запознати с него повече от неговите публикации и работи. И имам удоволствието да му дам думата да ни запознае с невроинформатиката, невронните мрежи, неврокомпютрите и тяхното настояще и бъдеще. Академик Ревалски, драги колеги и гости на това събиране, благодаря за поканата да изнеса тази лекция. Аз също искам да благодаря на Института по информационни и комуникационни технологии, професор Галя Ангелова, за поканата да бъда гост професор в този институт и да изнеса тази лекция. Разбира се, това е началото на една активност, която ние искаме да установиме в една област, която е част от изкуствения интелект. И тази област аз съм я нарекъл с трите N. Това са невроинформатика, невронни мрежи и неврокомпютри. Това е едно съвременно направление в изкуствения интелект, което се развива много силно в много страни. И аз искам да кажа какво в момента се прави и какво е бъдещето, особено за това, което ние ще говорим като бъдещето на българския принос в тази област. Искам да започна с дефиниции, разбира се, академично. Невроинформатиката се занимава с две неща. Първо, информационни процеси на нервната система и тяхното моделиране и изучаване. И второ, с изграждане на компютърни модели, базирани на тези знания, които компютърни модели могат да имат общо приложение. Невронните мрежи, това са модели за обработка на данни, които в последните години се прилагат почти във всички области на науката и технологиите в света, благодарение на така наречените дълбоки невронни мрежи или Deep Neural Networks. А невронните мрежи се развиват непрекъснато, като по-настоящем бурно се развиват така наречените импулсни невронни мрежи или Spiky Neural Networks. Аз се извинявам, но искам и да въведа английските термини, където са публикациите повече на тази тема. И те са базата за разработка на свръхмощни невроморфни неврокомпютри. И последните неврокомпютри включват стотици и милиони изкуствени неврони или изпълнителни елементи и консумират хиляди пъти по-малко енергия от сегашните компютри. Енергията, разбира се, е много дефицитна за в момента и за в бъдеще. Минавайки на компютри, които са хиляди пъти по-малко изискващи енергия, е един от начините да се развива изкуственият интелект и да се развива информатиката. Тази лекция аз искам да представя оригинални теории и модели, разработени както от световни учени, така и от моята практика в последните, може би, 30 години или 40. И аз ще представя някои от тези модели, които се използват широко в света и които тук също използваме. И искам да демонстрирам няколко приложения. От множеството приложения в тази насока на невронни мрежи, на неврокомпютри, главно за медицински цели,
като ранна диагноза и представяне на мозъчни и когнитивни заболявания, интерфейси мозък-машина за управление на протези и обекти чрез мозъчни сигнали и други. Част от тези разработки, които ще представя, са влезли в програмата на нов европейски проект, който се нарича NEMO BMI, съкратено от Neuromorphic Brain Machine Interfaces. И този проект, аз съм много горд, че мога съръководя този проект в Института по кибернетика и също в БАН. И това е нашето българско участие в един много сериозен европейски и международен проект на изследвания, които са на световно ниво. И разбира се, аз искам също да отбележа, че някои от тези модели са вече представени в книги. И това е една книга, която аз публикувах наскоро, която се казва Time, Space, Spiking Neural Networks and Brain-Inspired Artificial Intelligence. И аз съм много щастлив да бъда автор на тази книга и да предоставя копия на тази книга за Института по кибернетика по информационни и комуникационни технологии в БАН. Много ще се радвам, ако моят подарък се приеме от този институт. Аз ще говоря за тези области като невроинформатика, много накратко, разбира се, невронни мрежи, импулсни невронни мрежи, някои приложения, предимства и недостатъци и бъдеще. И трябва да кажа, че моят подход към изследванията в невроинформатиката, невронните мрежи, е да можем ние да хванеме тези процеси като процеси, развиващи се във времето. Защото нищо не е заковано постоянно. Всичко се променя. И това променяне във времето означава на процесите. Означава, че ние трябва да създадем модели, които да се обучават, да се обучават на тези временни характеристики, дълбоки временни характеристики. И аз ще си позволя, разбира се, да цитирам един цитат, който е мото на тази книга. И цитата е от нашия герой, национален герой, велик, Василевски, който казва, че времето е в нас и ние сме във времето. Времето е винаги присъстващо в процесите, присъстващо в нашето мислене, нашето развитие. Какви модели можем да направиме, за да хванеме тези временни характеристики? Невроинформатиката, както казах, се занимава с информационни процеси на нервната система, тяхното моделиране и използване на тези принципи за нови информационни модели. Ами, какво по-ярко използване, какъв по-добър стимул имаме за развитие на интелигентни системи, освен човешкия мозък, който е съвършена машина на резултат от тази еволюция за милиони години. И това е, което искаме да разберем и да използваме като принципи в нашите системи. Ако трябва да разгледаме как знанията в човешкия мозък се развиват в процес на обучение, може да кажем много накратко, че знанието присъства като една траектория от локални и временни връзки. Тоест, ако погледнем на процеса, когато виждаме някакъв предмет и го вземаме, цяла тази информация задейства една верига от пространствени, но разположени неврони, една след друга, които се свързват във времето и образуват тази активност. Това е знанието, което трупаме. И знанието в мозъка винаги е, така да се каже, пространствено и временно. Искаме да създадем такива модели, които се обучават на пространствени и временни характеристики
от данните. И това е една от целите на развитието на тази област. Какви са задачи и проблеми в невроинформатиката? Има много текущи проблеми, които хиляди специалисти работят върху това в момента. Например, непрекъснато обучение с данни. Искаме моделите да се обучават непрекъснато, да се адаптират. Обяснение на решенията. В Съединените американски щати няма медицинска система да бъде използвана от сега нататък, ако тази система не обяснява как прави решението. Защо е такова предложение от системата? Това може да бъде като диагноза, може да бъде като прогноза за всички области. Този проблем се казва explainability. Системите трябва да могат да обяснят какво са правили, как го правят. Друг проблем на нейроинформатиката е персонализация на моделите. Ако имаме милиони данни и създадем един модел регресионен, този регресионен модел би ли могъл да се използва за всички хора, за всеки индивид и да предскаже добре за този индивид какво е състоянието, какво е бъдещето. Тази област се нарича personalized medicine, personalized. Различни типове на данни имаме. Имаме генетични данни, имаме клинични данни, имаме демографски данни. Как можем да ги обединим тези данни в един модел? Ето това е също един проблем в момента. И разбира се, друг проблем е комуникацията човек-машина. Имаме нужда от нови методи, за да разработиме тази симбиоза между човек и машина, за да бъде, така да се каже, да си помагат двете и главно машината да помага на нас, отколкото ние да помагаме на машината, разбира се. Говорейки за невронните мрежи, те имат дълга история и аз бих се върнал към 1943 година, когато Маккаллах и Пейтс въведоха модел, компютърен модел на неврона. Розенблат, който е на картинката, създаде така наречения персетрон. И невронните мрежи са компютърни модели за обработка на данни, които се прилагат в момента в почти всички, ако не във всички области на науката и технологиите в света, благодарение на някои развитие на така наречените дълбоки невронни мрежи. И невронната мрежа е входни и изходни, така да се каже, неврони, които са изкуствени елементи за обработка на информация, подобни на невроните в човешкия мозък. А България, разбира се, е допринесла за развитието на невронните мрежи. И аз намерих една книга, която публикувахме през 1990 година, която се казва Connectionism, което е невронни мрежи, и което workshop този беше организиран както от Техническия университет, където аз работех, така и от Българската академия на науките, от ЮНЕСКО и Министерство на образованието и науката. Това беше първата среща в България върху невронни мрежи. И аз имам студенти, които станаха вече професори, които започнаха работа по невронни мрежи от тази среща. 32 години преди. И това винаги, разбира се, е било като част от работата на хора от България, които вече някои от тях са по света. Дълбоките невронни мрежи са невронни мрежи, които се съхраняват информация, големи количества данни и те се състоят много, много брой на неврони, брой на така наречени слоеве на неврони. И тези дълбоки невронни мрежи показаха, че имат много голям успех в разпознаване на образи, но същевременно при тях временно пространствените данни и извличането на знания от тях е все още проблем. Това е една огромна система, която не ти казва какво и как прави решението. Затова ние трябва да минем към други модели. А как може да се представят знания в невронните мрежи? Те са неврони, които са свързани с връзки. Оттам нататък
бих казал, че може да се подходи по различни начини. Единият начин е така наречената размита логика или фази systems, която се предложи от професор Лотви Заде и която е много популярна, защото представянето на информацията във вид на размити категории, като кратко, средно и дълго разстояние или време, позволява да разгледаме невронните мрежи като източник на такива правила или такива знания, когато тези невронни мрежи са обучени с данни. Ако се върнем 24 centuries назад при Аристотел. Аристотел бил велик учен, който е събирал данни и ги е записвал и извличал правила. Повечето от правилата му не са били верни, т.е. са били верни за момента, но те са били развити. Той смяташе, че неговите правила никога няма да се променят. А вече ние можем да автоматизираме този процес на събиране на правила на знания, чрез използване на невронни мрежи, трениране на мрежите с данни. Аз бих казал, че Аристотел би бил много доволен да види това след 20 и толкова много години. Разбира се, използването на такива системи за извличане на знания се разви като така наречените развиващи се невронни мрежи, в които данните се локализират, кластеризират и моделите, които се извличат, са за отделни локални области, не върху цялата област от данни. Това се казва локално обучение. В моя колектив създадохме една среда, която може да се ползва за развиващи се интелигентни модели и тя е достъпна. Използвана е до сега около 2000 разработки от около 50 страни. Тази система, тя е достъпна. Но следващото развитие на невронните мрежи беше така наречените импулсни невронни мрежи. Импулсните невронни мрежи позволиха да се създадат така наречените неврокомпютри. Какво означава неврокомпютър? Ами представете си, че това е един модел, който модел е взет от модела на човешкия мозък. Има такива шаблони на човешкия мозък, които могат да се използват така, че един неврон или един елемент от тази система, тридименсионна, да представя част от човешкия мозък. Така, какво ще спечелим от това? Ами, ето сега ще видим какво ще спечелим от това. А какво може да очакваме е да очакваме, че мозъка, човешкия мозък, бидейки пространствено, временно, функциониращ в пространството и времето, както показах, всичко, което се обучава човешкия мозък, е пространствено-временно. Ами може да използваме такъв модел за обработка на пространствено-временни данни и да получим много по-добри резултати, отколкото да ползваме други модели. И това искам да демонстрирам днес. Един от тези модели, които са пространствено-временни и са така да се каже, използващи принципа на човешкия мозък е NewCube, който аз публикувах пред 2014 година и сега широко се използва за обработка на данни, не само за мозъчни и невро данни, информатика, но и за други, както ще видим след малко. И това е принципа на работата на NewCube, което означава, че входните данни постъпват и входните данни предизвикват създаването на връзки между невроните. И тези връзки тези връзки се създават въз основа на временните характеристики в тези данни. Тоест, кога данните се сменят от една променлива и кога в друга променлива и в трета, във времето, ето това се хваща чрез обучението в този модел. Тоест, този модел се обучава на пространствено-временни характеристики от данните.
А тези пространствено-времени характеристики на данните са важни, защото те могат да се използват, да се предскаже какво ще бъде следващото състояние на този процес или този човек. Spiky neural networks, или така наречените импулсни невронни мрежи, също се развиват така като модели отдавна, и един неврон, вече информацията тук не се представя в скаларни величини, а се представя като импулси или spikes, които са във времето. Времето е част от представянето на информацията вече. Не е статична информация като една цифра. Тук времето участва в представянето на информацията. Има различни модели, които са развити за такива импулсни невронни мрежи. А как може да се представи информацията, която е непрекъснато величина в такива импулси? Има различни методи, които имитират как ретината представя тази информация при смяна на интензивността с един респайк, или как коклията представлява тази информация за звука. И тези методи, които са разработени, също използват идеи от биологията. И тези идеи са много важни за развиване на системи. Ето, например, това е един пример за дълбоко обучение в една такава, един такъв тридименсионен модел, който е създаден шаблон на човешкия мозък. И когато се вкарват данни от електроенцефалограм данни, този модел се обучава и виждаме какви връзки са създадени, когато един човек си движи ръката нагоре. И можем да проследим тази траектория, за да разберем какво е знанието, което се е обучила тази система, подобно на това, което показа и за човешкия мозък, когато види предмет и го вдигне. Ето, значи, ние можем да постигнем модели, които да се обучават на пространствено-временни данни, като човешките сигнали, които са пространствени, защото се намират в различни части на мозъка, и временни, защото се променят във времето. Оттам нататък този модел не е така наречения black box или черна кутия. Ние може да го анализираме, да кластеризираме невроните в него, да разберем влиянието на всеки от тях и да намерим информацията, която те си обменят. Защото ако една входна променлива, например feature 5, се смени и след нея се смени друга променлива във времето, те установяват връзка. Имат някаква връзка, която ако се повтори многократно, означава някаква зависимост. Ето, тази зависимост може да се извлече като знание, като динамично знание от този модел. И тази система, която разработихме за временно пространствени данни, наречена NewCube, използва всички тези методи и може да използваме също и така наречени неврокомпютри, за които ще кажа след малко. И тази система фактически работи като се обучава непрекъснато и виждате, че когато идват входни сигнали, означава проблясване, се създават връзки. И тези връзки са това, което модела научава от входните данни, научава в пространството и във времето. И този модел може да бъде анализиран, да се види какви точно връзки са създадени, между кои променливи, в кое време, което дава възможност да се разбере самия процес много по-добре. Бил той процес на мозъка, бил той процес на средата. Това би могло да бъде много сенсорна система за хващане на въздушни промени, за замърсяване на въздуха и така нататък. Да, сега, разбира се, въпросът е как може да се имплементират тези модели.
Единият начин да ползваме така наречените фон Нойман машини, и знаем, че българския произход Джонатан Асов е създателя на ABC машината, която се нарича от Атанасов Бери компютър. Но можем да имплементираме тези модели на специализирани машини, които имат много по-малко изисквания за енергия, така наречените neuromorphic или neuromorphни машини, neurocomputри. А може да ги имплементираме на така наречените квантови компютри, които също са възможни. Тоест, развитието на тези модели ще се подчепи от тези хардуерни разработки, като неврокомпютрите, които имат хиляди и милиони такива изчислителни елементи, неврони в себе си. Те са свръхмощни, свръхпаралелни и най-много икономични в смисъл на енергия. И тук мога да посоча това, което работиме с Стив Фурбър, Манчестър, Спинакър система и Джакомо Индивери, Тоби Делбрук в Института в нейроинформатика в Цюрих, където аз също поддържам връзка и бях визитен професор за известно време там. По отношение на приложенията, има много приложения, които аз нямам време да всичките тези приложения на неврокомпютри, на невронни мрежи, да споделя. Едно от важните приложения, това е обработката на мозъчни данни в мозъка, например електроенцефалограм или FMRI, магнето-резонанс имидж данни, се обработват и имаме много разработки, с които се показва, че този подход, който е инспириран от мозъчните процеси, най-добре обработва мозъчни данни. Естествено. И тук, например, сме разработили модел, който анализира вземането на решение. И вземането на решение даже преди да хората да са осъзнали какво точно виждат. Така нареченото на английски biased decision или perceptual. Преди да се разбере какво виждаме, ние вече знаеме дали сме го видяли или не. И този модел е публикуван в Nature журнал. Предсказване на деменция. Ето виждаме тук данни от човек, който има cognitive impairment или има проблеми и след 6 месеца този човек вече е с деменция. И тези модели, които са обучени на данни в различните времена, показват каква огромна разлика има. Моделиране на емоции също е възможно с такива модели на брейн сигнали. Създаването на интерфейс мозък-машина. Ето този, например, бив студент, който е германец, Штефан Шлипс, обучи YouTube машина на своите мисли, за да може да управлява един малък робот. Робота да се движи наляво-надясно. Когато той има мисъл, че робота трябва да се движи наляво, тази мисъл се предава на системата, на YouTube. Тя разпознава този сигнал и праща сигнал към този робот да се движи наляво. И такива интерфейси могат да се използват за управление на инвалидни колички, може да се използват за неврорехабилитация, например, човек да се движи протезата за крака с мисъл, когато тази мисъл е разпозната в някаква такава декодираща неврокомпютърна система. Ето има едно приложение на такива системи. За управление на изкуствена ръка чрез невросигнали. Изкуствена ръка, разбира се, е нещо много сложно да се създаде. И може ли тази изкуствена ръка да се активира от мозъчни сигнали?
да хваща предмети, даже да са ориентирани в различна посока. Ето сега един пример в този студент, който има мисъл, че трябва ръката да се затвори. Тази мисъл се декодира и предава на система, която предава сигнал на тази изкуствена ръка да се затвори или да се отвори. Използването на такива системи за виртуални система, за virtual reality, също е много популярно. Разбира се, аз бих искал да кажа повече думи за един, за този европейски проект, за който ние говорим, NEMO BMI, в който сигналите, които се декодират от човешкия мозък, ще трябва да се предават първо на протези за задвижване и второ да се подават на нервите, ако те са повредени на нервите, за да се възстановят тези нерви от гръбначния стълб. Възстановяването на нервите и този комплекс от процеси за разпознаване на мисловните сигнали и едновременно управляване на протези и възстановяване на нервите е първия в света проект, който ние сме много щастливи, че сме част от този проект. И Институтът по информационни и комуникационни технологии има една много сложна задача да разработи тези декодери, декодиращи устройства, които декодират правилно мозъчните сигнали и ги подават в една или друга посока. И аз много вярвам, че ние ще успеем. Ние работиме с Центъра за атомни енергии във Франция, който е домакина с Холандия, Швейцария и това е нашия колектив, на който сме съръководители с Петя, професор Копринкова. И разбира се, за този проект аз бих искал да кажа, че имаме вакантни места. Ако вие имате млади хора, които биха могли да биха се интересували от този проект, може да насочите към нас. Вишисти и даже ентусиасти, бих казал, приемаме. Други приложения на този подход, бих казал, са предсказване на инсулт, който сме правили на индивидуално ниво, с 95% акуратно предсказване един ден преди инсулта, като персонализиран модел. Неврокомпютрите се използват много за разпознаване на образи и традиционният метод за ползване на камери и обработката на информация като фрейм, като вектор, вече не е валидно. Валидно е обработката на информация, която се преработва в импулси. И всеки пиксел може да бъде импулс, който да задвижи системата и да се разпознае образа, когато е движещ. Например, движещи се цифри, този метод, който ни предлагаме, дава най-добрите резултати. Или разпознаване на движещи се обекти, като леки коли, като много използвано за cyber security, military applications, autonomous, автономни. Разбира се, разпознаване на звук също интересно, защото човешкият мозък е стерео машина. Ние приемаме звука като стерео, ляво, дясно. И това нещо може да се моделира в нашите модели, които са инспирирани от човешкия мозък. Имаме шаблон, който сме използвали и този шаблон може да бъде трениран на различни музикални сегменти от Моцарт, Бах или Вивалди. И разпознаването на нови такива много кратки сегменти е изключително акуратно. Имаме също проекти за използване на такива системи, неврокомпютри за предсказване на земетресения, защото данните за предсказване на земетресения са пространствено-временни. Има пространствено разпределени сеизмични станции, които събират временни данни. Как може да се комбинират те, за да се хване този шаблон или този предсказващ шаблон, за да се предскаже час или ден напред земетресение. Ето това е също един проект, който се ползва. Предсказване на
енергия от турбини, въздушни турбини, или предсказване замърсяване на въздуха от много сенсорни системи, които са разположени в пространството и те дават временни данни. Това комбиниране на пространствени и временни характеристики дава възможност да се предскаже замърсяването на въздуха, например в Лондон, както една група от Полша го направи, използвайки тези системи. Или разпознаване на одори, които една система, използвайки 12 сенсора за одор, може да разпознае 20 вида замърсяване, което може да бъде отровно, разбира се. Или предсказване на наводнения, също в Малайзия се използва. Предимства и недостатъци на тия подходи. Разбира се, ние не казваме, че този подход на неврокомпютрите, на невронните мрежи, единственият подход и е най-добрия въобще. Не, трябва да се прецени за какви приложения са. Има много предимства, но има и недостатъци. И проблеми, разбира се, има като настройването на тези системи, с много променливи са. И има много етични, така да се каже, въпроси. Ако говорим за мозъчни данни, като някои от тези въпроси са дискутирани на един блог, който се казва www.mindthegap.ai. И бъдещето е на интегриране на различни области от знанието, като биоинформатика, нейроинформатика, математика, физичс, в създаването на нови модели, нови методи. Аз съм дискутирал някои от тях в един сборник, който се нарича Handbook of Bio and Neuroinformatics, който е публикуван от Springer и който има около 120 автора от различни страни, вземайки различни аспекти от информатиката. И симбиозата между хора и машини, това е бъдещето. Ние искаме тези машини, по наша преценка, по моя лична преценка, да се обучат от мозъчни сигнали, за да се държат повече като хората. И ние да знаем какво те правят, като анализираме техните мозъци, базирани на нашата информация. И аз искам да завърша с това, че невроинформатиката, невронните мрежи и невронните компютри са вече разпространени в много части на света и аз съм много доволен, че съм участвал в почти всички такива центрове, които са образувани и които използват, голяма част от тях използват NewTube или NewCom. Те са повече от 50 в света. Има цели организации, като Съюза на невронни мрежи в Полша и в много други страни, в Китай. И аз, след като съм се консултирал с моите колеги от Института по информационни и комуникационни технологии, съм, така да се каже, имам привилегията и да обявя създаването на такава българска международна група, на така наречените трите Н, на нейроинформатика, на невронни мрежи и на неврокомпютри. И ние ще я наречем G3N, група на трите Н. И тази група, започвайки от днес, 18 октомври 2022 година, започва да функционира. Ние планираме следващата година, 2023, да направим също симпозиум, който може би ще се нарече G33N, защото той ще бъде 33 години след нашия първи симпозиум в Албена през 1990 година. Може би да го наречем G33N, защото ще бъде 33 години след първото събиране. Ние много бихме искали да привлечеме хора, не само специалисти, професори, студенти, програмисти, но също да привлечеме и млади хора от училищата. Аз вчера бях в град Павликени, където спонсорираме едно училище, средното училище, наречено Бачо Тиро.
И говорих с студентите, учениците от училището. Те са много заинтересовани. Аз им казах, че ние ще поканим ученици да дойдат на нашата среща G33 следващата година. И повлечени, разбира се, веднага кмета каза, да, ние ще подкрепиме това. Не само, защото съм почетен гражданин на града, защото много места в България, където има училища, където има университети, са заинтересовани да развият нещо ново. Нещо, което е на световно ниво и нещо, което да донесе научен принос и практически принос за тази страна. Благодаря много за вниманието. И разбира се, аз ще се опитам, ако мога, да отговоря на въпроси от аудиенцията. Да, разбира се. Може ли на микрофон да говорите, ако видите? Понеже говорите за 90-та година, аз се сетих и за семинарите 91-та, които бяха по изкуство и интелект, но 90-та година аз бях на втора всесъюзна конференция по изкуство и интелект в Минск. Да. На Съветския съюз тогава. И колегите демонстрираха една програма Авгур, която се занимаваше с анализ на политически речи, с използване на Поспелов, мисля, че беше работил с фреймови теории. Този модел, който ви представяте, той може ли да се използва за анализ на текста, за анализ на политически послания или друг тип послания, тъй като в момента това е доста актуално, за да се разбират правилно посланията и да се отделя дезинформацията от реалната информация, реалните намерения от намеренията, които се стремат да въведат хората в заблуждение. Благодаря. Да, благодаря за въпроса. Така да си кажа, аз мога частично да отговоря на този въпрос, не пълно, доколкото моята компетенция позволява. По принцип, такива модели могат да се използват за интегриране на различни източници на информация, на данни. Имаме един проект в момента, който върви за интегриране на финансови и икономически данни заедно с данни от медията. И се оказва, че те имат много сериозна връзка. И този ние сме дали такава публикация с аспирант от Технически университет в журнал на Nature. Там все още те се рецензира. Има възможност да се изследва колко ефективно този подход може да се използва за анализ на течтова информация, за анализ на доколко информацията е вярна. Това не сме го правили, но по принцип това е интересен проблем. Да, благодаря. Да, разбира се, да. Първо искам да ви благодаря за интересната лекция, професор Касабов. Ние с вас се познаваме, след малко ще говорим. Да, разбира се. Да, Стефан Хаджитодоров. Въпросът ми е, хората, които работят в областта на невроинформатиката, невронните мрежи, неврокомпютри, в крайна сметка желанието им е в по-пълна степен да се изкопира високо организираната мисловна дейност на човека, на мозък. Правилно. Но все още е една област, която е доста широко отворена за изследване, е взаимодействието на тази мисловна дейност с емоциите, с чувствата на човека. Вие казахте, че вашите невронни мрежи сте ги използвали и за прогнозиране на емоции. Поне аз така чух. Да, да, това е така. Но едно е прогнозиране на емоция, друго е взаимодействието, мисловна дейност, емоция и чувства. Как виждате в тази област развитието на изследванията в близките години? Защото тя, знаете, че е доста благодаря за въпрос. Бяло поле. Чудесен въпрос. Вече има роботи, които не само разпознават емоции по изражение на лицето, но могат да проявят емоции. И тези роботи, за съжаление, не са базирани на нашите модели. Те са разработени главно в Япония, в Америка.
Ние бихме искали и имаме предварителни анализи на това как нашите му се разбере какво е емоционалното изражение, дали този човек е много така тъжен или е щастлив, или е много разневен, така нататък. Компютъра да може да покаже тези емоции, и това го правиме чрез данни от мозъчни данни, събрани от тези, които изразяват с лице емоциите си. И събираме и данни също от тези, които изразяват самите те емоции с лицето си. Сравнявайки ги, виждаме, че има много, много нещо общо. Когато човек възприема една емоция, част от мозъка му е активирана. А когато покаже тази емоция, много подобна част от мозъка му е активирана. И това се нарича така наречения mirror neuron. Да, това е една област, която те първа предстои да се развие. Компютри с емоции. Знаете, че в този смисъл, в много голяма част от различните модели невронни мрежи се въвеждат така наречените, някои ги наричат смарт променливи, които отчитат именно част от тези емоционални чувства и така нататък, които променят изцяло мисловната дейност в даден момент, която човек в крайна сметка упражнява. Това е така. Ами, ние всички сме, така да се каже, хора, които изразяваме емоции и изследваме емоциите си, когато вземаме решение. Абсолютно. А това е интересен въпрос. Благодаря ви. Моя въпрос е свързан с използване на невронните мрежи, създаване на невронен модел за трансфер на знания и технологии. Както знаем, японската мисъл, че една нова идея, ако се базира на 3% от съществуващото знание, тя няма живот. Тя трябва да се базира на 97% от съществуващото знание и да допринесе с 3%, за да има живот. Което означава, че трансфера на знание и технологии е време-пространствена линия. Абсолютно. И това аз така мисля от 1-2 години за създаване на този модел и заради това съм така много впечатлен и съм приел мисълта на Левски, но с и нейното продължение. Времето е в нас и ние сме в него. То нас обръща, но и ние него обръщаме. Така че, нали, надявам се така да допринеса за създаването на един такъв модел за трансфер на знания и технологии в близко бъдеще. Да, благодаря. Такива модели, както човешкия мозък натрупва знания едно върху друго, и част от новите знания се базират на предишни знания, които сме взели. Това, разбира се, важи за езиците. Ние ползваме някои фонеми от италиански и ги използваме в български или в японския. Това натрупване на знания в човешкия мозък се нарича transfer of learning. То може да се моделира и сме го пробвали на малки експерименти, за да покажем, че такъв модел, който е инспириран от мозъка, може да се използва за натрупване на знания в различни области, в различни категории, които знания си поделят част от структурата, но винаги имат някаква нова част. Така че това е много интересно направление. Ние само сме започнали някои предварителни изследвания. Благодаря. Да, Васи Ангелов. Благодаря. Благодаря за интересната лекция. Понеже се занимавам с обработка на естествен език, бих казала, че една от най-трудните задачи е абстракцията, резюмирането, синтеза на обобщение, извличане на много кратко резюме от нещо, което си разбрал. И тези невромодели, които виждаме днес в компютърната лингвистика, разбира се, съдържат много знания за текста, но той е в неявен вид. И поне за сега
Няма успешни примери на решаване на тези задачи за откривателство, абстракция, синтез на закономерност, когато мозъка наблюдава нещо. Как ще се случат нещата, тези неща според вас, невронните мрежи? Да, благодаря. Аз съм доволен, че така да се каже, отворихме една тема, която има много различни направления. Аз не мога да отговоря на всички, но те са направления за изследване за бъдеще. Професор Ангелова, която казва, е наистина интересно да се изследва. Ние имаме изследване, примерно, на как се съвпадат два езика, обучени в такава система. Английски маори, който е традиционен в Нова Зеландия, и там се виждат какви връзки са общи. Но такива концепции като интуиция, като творчество, като съзнание, те първа предстоят да се развият. И няма по-добър модел за развитие, отколкото модел, който е инспириран от мозъка. Защото всички тези функции са функции на мозъка. Ако ние успееме да разбереме как са те, как функционират в мозъка и да използваме част от тези принципи, да развиеме такива системи, това е едно от направленията, които бих казал е много, много важно за бъдеще. Благодаря. Благодаря. Моя въпрос е свързан с високопроизводителните изчисления и приложението на високопроизводителните изчисления при разработване на приложения в изкуствения интелект, и тъй като и вие работите в тази област, как виждате вашите изследвания да се свързват с HPC компютинга при вашите изследвания? Примерно, ако имате огромно количество от данни, как бързо да се обработват, да се използва структурата на Института по информационни и комуникационни технологии, където има суперкомпютър, също така и огромно количество за съхранение на данни, да. И да се продължи това сътрудничество с вашите изследвания, разбира се. Да, разбира се, така да се каже, дилемата какъв компютър да се използва за такива модели, все още съществува. Суперкомпютрите, които съществуват, са използваеми. Аз казах, че тези импулсни невронни мрежи могат да се реализират на суперкомпютри, могат да се реализират на отделни чипове невронни, които има вече опити да се вградят такива чипове в човешкия мозък, за да регулират някои функции, които са липсващи или повредени. Така че имаме огромната, така да се каже, платформа от различни видове компютри, на които може да се имплементира в зависимост от приложението тези модели. Разбира се, с професор Компринкова ние говорим, че първоначално нашите модели могат да се използват суперкомпютрите, които са налични, за да може да тестваме моделите, да ги валидираме, а след това вече част от тях, които работят добре, да се сложат на отделни чипове. Така че и суперкомпютрите съществуващи, И новите невроморфни структури ще бъдат използвани за тази цел. Да, има въпрос. Може ли с микрофона, ако обичате да говорите? Една особеност на човешкия мозък е разделението на функциите. Има две системи. Едната основно е съсредоточена с обработката на детайли и пространствена информация, а другата е динамичната система, свързана с локализация, и тези две системи си взаимодействат. Да. Мен ми се струва, че в този модел, който вие представяте, точно това е липсващото звено. Една форма на специализация, която би намалила използването на огромен брой параметри. Въпросът ми всъщност е, забелязвате ли след обучение на вашата система такава специализация, каквато в човешкия мозък са дорсалната и вентралната система? Да. Аз трябва да кажа, че в нашите модели се използва специализацията на отделните части на модела, според това какви са тези
части съответстват от човешкия мозък. Например, occipital lobe, visual cortex, motor cortex се ползват в този модел, който ние ползваме. Така, разбира се, връзката между тях е важна. А връзката между тях може да се осъществи чрез тяхното обучение на данни. Ако данните са подходящи, например, магниторезонанс имиджес, ние можем да видим връзката вътре в компютърния модел, които да съответстват връзка между отделните части на мозъка. Но ако тези данни са електроенцефалограми, ние можем да видим кортекса, какви са връзките. Така че нашия подход е, така да се каже, reverse engineering, обратния инженерен подход. Ние вземаме данни от мозъка или от процес, вкарваме ги в модел и след това анализираме този модел, за да разберем какви са процесите там. Това е така се обратния инженерен подход и ние правиме не моделиране на човешкия мозък буквално, а моделиране на данните от него, за да разберем какво са. Но би трябвало да има полза и за разбиране на работата на човешкия мозък. Затова ви питам, получавате ли примерно някакви специализации в резултат на обучението с, да кажем, мозъчни сигнали? Разбира се, имаме всички експерименти и всички изследвания, които са направени, се анализират от психолози, от биолози и публикациите, които имаме за използване на тези модели в областта на обработка на мозъчни данни, са базирани също на отритията, които сме направили въз основа на тези модели. Отрития, които дават връзки, показват връзки в мозъка при дадени процеси. Разбира се, че интерпретацията, биологичната, физиологичната и интерпретация, клиничната даже, е съществена за това. Да, благодаря. Има ли други въпроси? Да. Един малко по-различен въпрос. Аз не съм специалист във вашата област, но лекцията беше изключително интересна и за мен. Но поне той слайд стои дълго време. Аз искам да ви питам, каква е причината две бели петна, Китай и Русия, да ги има на тази карта? Защо толкова много бели петна? Ами, белите петна са, защото ние слагаме само един знак за една страна. А ако погледнем Китай, например, в Китай има, сложили сме само един знак. В Китай имаме около 15 лаборатории, които използват това, но ние това е само по страни, не по лаборатории. Белите петна са, защото някои страни имат по-големи територии, а други страни, като България, имат по-малки територии. Да. Иначе имаме действително много лаборатории, особено в Китай и в Индия, които ползват тези методи. Но имаме само един знак. Ако няма други въпроси, аз бих искал да благодаря на Българската академия на науките, на професор Ангелова, Галя Ангелова, на професор Копринкова, на Института по кибернетика, Института по информационни технологии и информационни и комуникационни технологии и на присъстващите за това, че удостоихте нашата лекция с присъствие. Благодаря много!